уми от хора, които непрекъснато единствено се опитват да създават някакви интриги. Писнало ми от такива, разбираш ли, и ценят само материалното. Какво е злато, какво са диаманти и брилианти в очите на интриганти? Сам бягаш, ставаш той. Твоята матка верно вчера да ме заговори. След това в моето легло правили се вие опори. Лофи да мада да факате джи, хира ема ти мълчи. Никога братенце е интригант, не бъди. Следвам си копеле, моите мечти. Просто разбери, не живееш, ей, това живота. Ако ти ритна, дали ще направиш 2-3 скока? Ще те еба, брат, лентите в мишолка. Забелязан от трусата женка, да не си отрязан. Прилагаш само малко неприязъм и всичко това за един оргазъм. О, подава се арестиган, стига си шушука. Пак да пуснеш ебла на фалшива клюка. Ама не ми тука, стопкарки са голяма скука. Абе въобще е без да ме интересува. Кой ме псува, кой ми се надува. Как нещата вижда и ги критикува. Пак ме обижда, сме в едната плува. С леко завидна усмивка, правя си тука леката завивка. Брат, няма как, стъпихме криво с левия си крак.